Здравейте, аз съм Дидо от Freerun България и днес ще ви уча КОРК. КОРКа е движение, което се изпълнява от по-напредналите в спорта, като за него трябва да имате добра база и физическа подготовка. За начало ви съветвам да намерите безопасно място, на което да го тренирате, като зала или ако нямате зала, пясък или нещо, което като падате няма ви доведе до някакви сериозни контузии, понеже е то опасен трик. Основно нещо, когато започвате да учите КОРК, е засилката. Засилката се изпълнява в лека дъга, като се тръгва напред и се завършва настрани. След като направите една добра засилка, много е важно да синхронизирате ръцете си едновременно с крака, за да дадат максимална височина. Въртенето става последния начин. Сваляте една ръка, другата я последва и си се заключвате, като това ви прави максимално компактни и бързи. КОРКа е съвкупност от две движения. Това могат да бъдат гейнер, флаш и задно 360 или чит гейнер и битвист. Първият начин това е да комбинирате гейнера с задното салто 360, като не ви трябва да можете задно 360 наравно, понеже КОРКа е малко по салто. Движението се извършва последния начин, когато маховия крак, този с който ритате, достигне максимална височина. Там вие включвате задното салто с винт. Втория начин, който не е чак толкова често срещан, представлява комбинация от Cheat Gainer плюс B-Twist. Тя се изпълнява като маховия крак увисва за момент в въздуха и там се кръщавате движението, като преминава в B-Twist. И движението изглежда по-хоризонтално, отколкото вертикално. След като се завърши пълната си ротация във въздуха, е желателно да приземите на същия крак, от който отскачате. Това става като разтваряте краката и кракът, на който приземявате, става опорен крак. Приземявате на него и другия го последва. Ако искате да продължите в серия, след единичен корк да продължите в двоен или последователни, трябва да присвиете леко опорния крак и да оставите маха на задния да го последва, за да може да влезете във втори КОРК. Често срещаните грешки при КОРКа са много. Една от тях е недобрата синхронизация на крак с ръце, което прави движението по-бавно и по-ниско. Главата трябва да стои на мястото и да е прибрана. В никакъв случай КОРКа не трябва да се прави с извадена глава назад, което го прави изключително по-бавен и вече по-нататък в двойния и тройния КОРК пречи значително и се отразява на бързината на КОРКа. Друга често срещана грешка е недостатъчно вдигането на крака, което прави КОРКа по-нисък. Колкото е по-висок по маховия крак, толкова по-висок ще бъде вашия КОРК. Друга често срещана грешка при КОРКа е подсичането или подаването на кръста преди отскока напред. Това значително сваля височината и движението става вместо нагоре и леко назад, преминава напред, като това няма доста от височината му. Въпреки че КОРКа не е изцяло вертикално движение, изпълнението му трябва да завърши почти на същото място, на което е започнало. Много хора правят КОРК и прилитат по голямо разстояние настрани, което е грешно и трябва да се коригира. Трябва КОРКът да завърши на почти същото място, от което си отскочил, или по-скоро леко назад. Но в никакъв случай не трябва да се преминава голямо разстояние настрани. Това от мен, това беше КОРК туториал и чао!